ne, българен се познаваш с него първата седмица, втората седмица влизаш при него в къщи, разбираш ли? Ама, аз се разбрах пред другите на страни, няма такова нещо, разбираш ли? Mm-hmm. Mm-hmm. И при ливанците ли е така, при палестинците да, или така? Да, в арабските страни, Ливан, Сирия, Палестина, Йордания, mm-hmm. такива работи, те си тук, сега. Пред другите не мога да ти кажа, аз не съм ходил нито в Саудитска Аравия, нито в Либия, да кажем, и нито в това да ти кажа там как. Ама Сирия, Ливан, Йордания, то окрик, както викат, нормално. Сега, ама аз знам и много араби, където имат проблеми, ама имат проблеми от сам себе си, не имат проблеми към държавата. А какво могат да работят тук? Могат да се отворят магазин. Всеки, който има стоки, който има по принцип пребиваване тук, има право да се прави фирма, да се работи. Да. Ама на хора работят, движи си бизнеса, на други хора няма. А това момче, ти как се казваш? Аса. Аса? Колко години си? 12. Ти ли си най-големи? Средни. Ти си средния. Ти какво училище ходиш? Ама там и български учиш или само? Да. Арабски учиш и? Български, арабски и английски. Охо, супер. Ти говориш много чисто български, нали? Той си българ, няма да спорта. Ти какъв се чувстваш? Палестинец, ливанец, как се чувстваш? Българин ли се чувстваш? Българин се чувстваш, така ли? Защото тук си роден. Тук си роден? Да. Ходил ли си там, където е баща ти и майка? Ходи са като ли. Харесва ли ти там? Еми, там ми харесва повечето. Що? Защо? Еми, тук не мога да излизам на приема в 9 часа. А там направо се разхождам до 1-2 часа. Тук не мога. А тук защо не можеш? Защото е по... Не ти дават ли? Не ми дават. Тук има цигар. Мани това нещо. Не, не, так, правилно е, правилно. Не, не, а там е спокойно. Къде ходиш там, в Палестина? Не, така, ли аз не, в Ливан. Аз ще кажа, защото там, по принцип, децата на леля му, на това, на неговите години. Те ходят там, когато имат празници и Рамадан, Байрам и така нататък. За това излизат. Ма не, нека си каже, той си ги казва нещата, де децата си ги казва, де са направо децата. Ние живеем тук, по принцип. Живеем и на две крачки. Та е улица, Близнешка. Сигурно е опасно, да. Тук, коя е та улица? Пирска ли беше? Пирска. Да. Не знаеш, след 9, след 10, опасно. За това не ги давам да излизат. И защо ти хареса там повече? Какво е друго ти хареса? Там са ми лелите, всичко са ми там. Там е по-хубаво. Какво друго е по-хубаво? Какво друго е по-хубаво? Искаш ли там да живееш един ден, като пораснеш? Ами да. Да. Аз съм се разбрал с приятелите, като се станем голями, там да живеем. Да работим заедно. Да. Какво ще работите там? Ами да продаваме, да имаме, например, като магазин и вътре има коли и такива скъпи. Пенко, не дай снима повече. Супер!